Здравейте, намираме се в гараж Мала Шевци заедно с председателя на транспортната комисия господин Карлос Контрера, за да представим общата ни инициатива, която вече е в ход. Поставяме нови бордови компютри от най-ново поколение в всичките 20 автобуса, които обслужват линия 280. Тя стига до Софийския университет, вози бъдещето на нацията, а и идеята всъщност каква е? Чрез новия бордови компютър се въвежда система за гласово известяване, каквато има отдавна в метрото, но тази е по-добра. С какво всъщност е по-добра? На първо място известява за предстоящата спирка. Основното облекчение е за хора с различни потребности, като незрящи и хора, които имат други предизвикателства в придвижването. Така че наред с изписването на таблата, които са съществуващи към момента на следващата спирка, новото е, че имаме вече и гласово известяване. От срещи, които имахме с господин Контрера като възпитаници на юридическия факултет с незрящи студенти, ни поставиха проблема, че не могат да се ориентират. За съжаление, в 21 век се е стигало да борят на пръчетата на ръката за следваща спирка. Затова ние решихме, че трябва да намерим крайна сметка съвременно, адекватно, технологично решение, и то вече е факт. Какво прави всъщност устройството? На първо място гласово известяване за спирките. На второ място известяване за връзки с метрото там, където има такива по маршрута на автобуса. Съответно на метрото или ЖП линии. Т.е. други видове транспорт също се интегрират. А на трето място, може би най-важното наред с новото известяване, е и възможността за всяка една промяна в маршрута да бъде оповестявана през едно от 3500 гласови съобщения, които са записани. Звучат много добре, ще ги чуем сега. Така че всъщност да се ограничи до минимум контакта с водачите на автобусите, за да могат те да си гледат основната работа, която е да управляват автобуса и да не се стига до ПТП, да не спират рязко и така нататък. Наред с това има няколко различни гласови команди, които апелират за това да се отстранят от вратите пътниците при струпване и така нататък. И съображението и на господин Контрера, на когото давам сега думата, е по този начин да се подобри и работата и безопасността на водачите и в крайна сметка на всички пътници.